Шестата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Три рунда по 5 минути, категория до 66 кг. Първи в клетката ще влезе Богдан Барбо. Клетката ще влезе Костадин Енев. Когато един народ изгуби вяра в себе си, тогава този народ е обречен да изчезне. Питеш, шампиона на бокс по Румъния с актив професионален ММА от 4 победи и 4 загуби. Моля вашите аплодисменти за Богдан Барбо! Срещу него е представителя на домакините от град Русе и един от най-добрите български бойци в своята категория. С множество изяви както на българска земя, така и на международна сцена, той ще защитава не само своята чест, но и тази на русенци. Моля вашите силни аплодисменти за Костадин Енев! Рефер на двубоя Емил Казаков. Костадин Енев ще премери сили с Богдан Барбо от Румъния. Категория до 66 кг. Доста опитни са и двамата бойци. Всичко остава да се реши в следващите 15 минути максимум. Начало на двубоя дава Емил Казаков. И двамата бойци са с ляв гард. Добре изпълнени ритмици от страна Костадин Енев, като имате в предвид, че основният му спорт е кикбокс. Опит за тейкдаун от страна на Барбо, но Костадин Енев добре успя да се справлира. Отново опит за тейкдаун, но този път от страна на Енев, който виждате как използва мрежата. Успя да извърши тейкдаун на Костадин Енев, но дали ще успее добре да се позиционира. Добър контрол показа Костадин Енев, но виждате, че румънецът също може да използва клетката, за да се изправи. Виждате, Костадин опитва да се отдели от своя противник, който опитва
Отново Костадин залага на сигурното и иска да събори своя противник долу на земя. Вижда така го притиска в мрежата. Опит за десен апъркът в трупа на Богдан. Отново се отделя двамата. Десен лоукик. Добре стоят и двамата в стойка. И двамата успяха да си разменят по едно круше, което попадна точно в главата им, но както виждате и двамата нямат проблеми. Ляв прав в главата на Костадин Енев. Добро круше вкара Костадин Енев. Наистина разчупен е състезателят от Русе, който в момента тренира в Габрово. Добре, наистина добре скъсява дистанцията. Добре класира ударите си Костадин Енев. Румънеца. Добро. Опит за коляно на Костадин Енев. Виждате, той залага на сигурното и не се хвърля да приключи бързо срещата си. Наистина добре подготвен изглежда Костадин. Виждате вече румънецът започва да се замисля дали да пуска удари. Добро Майгери в главата на той. Опит за тейкдаун страна румънеца. Костадин Енев опитва да хване за гилотина, но оттам румънеца успява да избяга. В момента е в халфгард. Костадин Енев го вкарва в гард. Виждате, Костадин също е хванал главата на своя противник. Опитва се да видим дали ще успее да направи гилотина. Качил е краката, добре на го. Добре е захванал. Мисля, че може да приключи срещата бързо. И ето, видяхте, че Костадин успя да откаже своят опонент с гилотина. Поздравление за Костадин Енев, който записва още една победа. Той е с актив от 13 срещи, като 8 от тях са победи и това вече е неговата 14-та среща или 9-та победа. Ето за това България може да се гордее, че има спортисти като него, които ходят да прославят името и не само на родна земя, а и извън България.